Obi Trice, real name, no gimmicks. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Аз се казвам Олджай. Аз съм Минис и вие ще гледате Светът под краката ми. Първият. Здравейте! Аз съм Минис. Днес ще ви демонстрирам как се прави оля. Оператор Елана сам. Снимай долу, бе. Долу е! Бах ти човека! Ти гаргат. Сега ще ви покажа моя партньор Олджай. Той го може много. Това е Олджай. Той сега ще ви демонстрира как се прави. Това беше добро. Това беше? Във филма Подземния свят. Се казва Мис. Сега ще ви демонстрирам как се прави оля. Сега ще ви демонстрирам как прави Олджай оли. Той е малко по-добър от мен.